Какво става, хора? Аз съм Pro Master Hell BG. Днес ще снимам втори епизод от поредицата Angry Birds Transformers. От последния ми клип съм се развил малко. Станал съм 35 левел и съм отключил няколко нови герои. Но сега нещо мога ви ги покажа, не знам защо. И това беше новото оръжие, да, което отключих. Това ми е апгрейда, който направих на, как се казваше този... Сега забравих името. Да, няма значение. Ганото, че оръжието бързо прегрява и трябва малко време докато се охлади. Мисля скоро да снимам Transformers Earth Wars, която играе много яка, развиваш се като Clash of Clans. Между другото, излезнала League of Legends за телефони. Скоро ще снимам и на нея. Може да се изтеглите от Google Play или от Aptoide. На нея може да играете на мултиплеер. Точно като компютърната версия е, но е за телефон и е 70 мегабайта. И е супер реално, точно като на компютъра. Сетих си името на този трансформер Galvatron, който е Decepticon от Transformers 4. Age of Extinction, много як. Това ми се сърди оръжието. Какво прави? Това оръжието ли го направили? Няма плаща. Колко ще ви пръстита? 1050 ми трябва, за да отключа Sentinel Prime. Това са едни от новите ми герои. Това е Knockdown. Четвърти левел е. Това е Ultra Magnus, който е 5 левел. Galvatron, който е 4 левел. И Sound Blaster, който е като подобие, мисля, на Soundwave, да. Който ми е 3 левел. И Optimus Prime, който ми е 4 левел и скоро ще го апгрейдна към 5. Bumblebee също ми е 3 левел. Soundwave ми е 4. Blood Gion ми е 4. И това къв е. Headwave също ми е 4. И това бяха са повечето. Искам да ви покажа това. Тук като сложите различни видове енергон или части,
ги съединявате и получавате някои от тези неща на мониточите айтемите. Например, това са два кристала. Ще рестартирам. И 1000 монети. Добре. Скоро ще мога да отключа, супер. Къде да играя? Искам да пробвам този Sound Blaster. Пак с това оръжие. Wave Burst. Какво е? Електробласт. Не е с Wave Boost. Добре. Така. Това е апгрейд, който му направих. Бих казал, че той е по-силен от Soundwave. Поне стреля с по-яки вълни от него. Никой мисля, че са електрически, но не съм много сигурен. Това ще даде да пълно. Той то стреля с нея. Значи това е правило. Помагало ми е. Малко. Това право гранатевици. Ясно. Да го пробваме. Да, те прави. Ще ударили ли? Кой това е? Аз съм пералния. Такива злата. Добре. Къде да играя? Значи тук в принцип има много пари, явно ще ми да колко. Личам долу ключите злато.
Брега на Бейкшоп. Що знам? Странно. В една игра ще достигна 10 000 монети. О, да, не имаш ключ, всичко ми се смята по 2. Това е голямото. Добре, те всички ме убият. Добре, това беше 130 кристала. Добре, хора, това беше всичко от този епизод. В другия поне ще гледам да отключа това Satanel Prime. И това е всичко от този епизод. Довиждане, само ви какво имам за апгрейдване. Добре, довиждане.